Ако си дисциплинирана жена и пак прегряваш, проблемът не е в теб. Проблемът не е в дисциплината ти. Не ти трябва още мотивация. Най-изтощени не са слабите жени. Най-изтощени са най-силните и най-способните жени. Ако това, което сега ти споделям, резонира с теб, значи това видео е специално за теб. Ако ти си от жените, които спазват срокове, държат на думата си, не се отказват, не се оплакват, но, винаги това голямо но ти работиш и мислиш за дома, вкъщи си и мислиш за работата, имаш резултати, но нямаш покой. Хората те виждат силна, но ти се чувстваш на ръба и най-лошото, външно всичко изглежда наред. Вътре обаче има хронично напрежение. Повечето амбициозни жени си мислят, че решението е просто по-добро управление на времето, още повече дисциплина, още повече структура, още един курс. Но истината е, че ти не прегряваш, защото не си дисциплинирана. Прегряваш, защото си свръхдисциплинирана. За съжаление обаче в грешната посока. Истинската причина е вътрешния конфликт между ролите. В теб живеят поне 3 системи. Амбицията, грижовната част и нуждата от стабилност и сигурност. Проблемът не е, че ги нямаш. Проблемът е, че нямаш център. Ти живееш през много роли. През ролята на мениджър, на майка, на партньор, на дъщеря, на лидер, но не живееш от ядрото си. Когато няма вътрешна иерархия, нервната система плаща цената. И тогава идва раздразнителност, идва умората без причина, идва усещането, че всичко е твърде много. Не защото е много, а защото всичко минава само през теб. Ти си станала своята носеща опора и никой не носи теб. В моята работа аз наричам това ролева фрагментация. Когато живееш разпределена, когато различни части взимат различни решения, когато казваш да от чувство за дълг и ще се справя от гордост. Първата стъпка тук не е повече дисциплина. Първата стъпка е вътрешна структура. Необходимо е да имаш център. И той не е ролята. Той е твоята стратегическа идентичност. Когато центърът е ясен, амбицията спира да изгражда стабилността. Грижата спира да се превръща в саможертва. И резултатите идват без да ти струват здравето. Вътрешната структура ти дава ключа към хармонията. Да съчетаеш амбицията, грижата и стабилността, без да се разпиляваш между различните роли. Когато има център, не се налага да доказваш силата си. Ти просто я живееш. В следващите видеа ще ти покажа конкретни практики, с които можеш да изградиш този център. Спокойно, без натиск и без още усилия. Ако това ти донесе яснота, остани тук. И сподели в коментар, кое в теб има нужда от повече опора точно сега и не пропускай да се абонираш за канала ми. И нека за финал да направим един микротест. Днес вземи едно решение, малко или голямо, и го формулирай така. Избирам точно това, защото само един избор. Ако усетиш колко често решенията ти всъщност не са избор, а реакция, това е първата пукнатина в цикъла на прегряването.